ей, какво става, Драгич? На батъл с мене ще те изям жив, като сандвич или киноще от гиролен. Ако мислиш, че биеш ме, не си добре. Да го духаш в устата, след батъла с мене ще ти щупа очилата. Доста си грозен, бро. Да, бе, Драгич, ще те капвам като пилешки хапки. Булък ще те пострижа ся, ще ти дърпам връзките за свичаля, ще те удушим с тях. Батне ще те фразна ся, виждам ти очилата, ама не Адамовата ябълка. Рязаш на... Брате, шансът да ме биеш е невъзможно. Махам си очилата и пак си толкова грозен. Братенце, убивам ги и той за мускули, брате, твоите са пилешки. Директно да такова като казка догма, след батъл с мене ще си ходиш в морга. Особата ти е шалка, след батъл с мене ще те прибират в катафалка. И какво? Твоята ябълка е мит, мязаш ми на хермафродит. Биете като дрека, брате, ти си като кироплейка. Защото си мега фейка, 100% брато ти си кухарейка. Ще си тръгваш с линейка в пирогов, с теб си хода суров. Това тук е твоя гроб. Окей, нека първо да питаме публиката. Кой мисли, че екстази спечели? Кой мисли, че Папа Рик спечели? Окей, имаме един глас за публиката, хоми. Ще се обаря аз. Готов съм. Давай, първи. Аз искам да скарам. Идеята е, че и двамата бяха много накосани. И двамата бяха изключително добри, нямаше заеквания. Той имаше много хитри и много готини рими, но той беше изключително консистентен, държа публиката и не изгуби енергията от началото до края, каквото и да се случваше в главата му. На много малко, много аз отида за Папа Рич, имаме два хоми. Той Руд го взима Папа Рич. Мене лично неговите рима изкефиха повече, защото бяха по-пилешки хапки, имаше по-засукани такива двойни тройни. Но той после му вкара пилешки, милешки. Идеята ми е деливарито. Той казваше някакви по-прости неща, но на място. Моя глас ти е за Папа Рич. Направете много шуми за двамата! Папа Рич беше втори, всяки имаш първи шанс да се обърне огромен. Втори рунд. Шаман, 45 секунди. Брате, атакувате кобри, аз съм свеж точно като 10 добри бобри. Много ясно шалта от западница, срещу тебе ся брато, минавам всяка граница. Братенце, цекаш си на линия, брато, аз съм по-пасен от войната в Сирия. И аз съм по-консистентен, брато, без базик приличаш ми на дърствен. Ще те бия с едно на шипка, знаеш, че със сила печеля всяка битка. Шансът си тук да ме биеш от Дунев, директно те нокаутирам като брат Бунев. Не се прави, че ги познаваш, срещу мене брато, директно те застрашавам. Директно ще те храним с тази брата, не приличаш на християнин, но на мюсюлманин. Окей. Екстази има твой шанс за отговор, 45 секунди. Преско плейдеш! Ей, чек, Папа Рич, спрял кук. Аре, бягай луд, главата ти махам се, едно съм от ислямска държава. Драгич, трай си, ще ти лежа главата, сякаш съм от ISIS. Бегай балък скапам, ще си ходиш обрязан. Скъсам кондом, главата ти, косата ти рязам и на помпон. Баче смешната коса, мая ползва мажоретния състав. Изминия бенолио, косата ти е богата на маслинова олио. Просто казва бе, драги, чето се поети с шестите чуномали. Добре, ще го видиме. Извикайте се Папа Рич. Извикайте се екстази. Никакъв
Кингс, брат. Чакай, пак Папа Рич. Екстази. Мога също отида за екстази, предполагам. Моя също бавно влизане. Трябваше да влезем в бита и оттам бате просто... Окей, Ето това е красиво, The Art of Battle. Ти беше втори, 2 от 3. Финален решава шаманец. Ей, бата с мен е чихо, бе, брат. Папа Рич, ама не си никакъв баща. За мен не си тъпред ле, жена ти вика дади, ама с пълт пред. Бери смешник, ти за мен си гей педофил. Слушай, трябва гейското порно, all ages, прибирам се Сален Симеонов. Детското порно ще ме заключват в трето районно. Аре, бери си, бе, Драгич, само вашите са те виждали без гащи. Как ще биеш екстази, шибан девственик. Ще ти вадя зъбите с клещети. За мен не си тъпред ле, приближавам се, защото си късоглед. Окей, Папа Рич, ти си 5 секунди. Come on, бате! Окей. Ще ти писам тука, като метища Спарта. Говориш за реално, а ти хора само за лична карта. Бърбо, директно те обръщам, като те видя дръг си грозим, че битвата повръща. Бърбо, ще те обръща, директно като указка, кога ще те насъскам. И те удушавам с ренейкия чук. Сеща ме на силната кола за 300 волта ток. На сцената съм като Еминем, мога да те пия за закуска абсолютно всеки ден. И ще те пия и на фитнес. Бъртенце, тука си фитнес. Ти си малко... Ти си... Бъртенце, малък тест. Правя срещу тебе. Тест. Ще. Окей. Филипе. Ужасна задача. Да ви чуваме за Папа Рич. Да ви чуваме за екстази. Папа Рич. Екстази. Томи. Аз също съм за екстази. Аз принципно съм за... Чай. Мислех си за преиграване. Мислех си за преиграване. Бях изключително убеден, че този рунд ще протече така, че да ни се наложи преиграване. Но просто ролите в консистенцията се обърнаха изключително интересно. За мен е просто доминантният в този батъл, като го погледнем обективно от началото до края, беше екстази. Ами екстази продължава напред, не правете много шуми за двете МС-та!